Защото тази бегония идва от дърво, което има много гъста корона, хвърля много сянка и растението е свикнало да вирее на шарена сянка. И затова е много важно ние да знаем растението как се казва и откъде идва. Мушкатата, които на латински се казват пеларгониум, идват от един много интересен климат. Този климат е много влажен в определени моменти на годината и много сух в други моменти на годината. Но при мушкатата температурите през зимата падат, но не падат под нулата. И когато зимният период дойде, те загубват много голяма част от листата си. Защото по време на зимата в техния естествен хабитат, което е Южна Африка, през зимата е много сухо и много хладно. И за да се сборят с сухотата, те загубват по-голямата част от листата си и техните стъбла се оголват.